Днес започва втори сезон на Бати Гошо. Колешка, как сега точно ще се даде телефона? Здравейте хора, ние сме Рамаза и Заклинчето. И днес започва втори сезон на Бати Гошо. Много внимателно трябва да следите сезона, защото в следващия може би ще се включим ние заедно с Хайпъра. Да, в трети сезон ще участваме и ние при Бати Гошо, така че много внимателно и много искам да следите историята. Но преди това искаме да ви покажем. Сега ще ви покажем малко, когато нямаш време примерно да чиш на фитнес, цял ден си бил по задачи по такова и с едите еластици. И с въженцето. Това тренировка може да се направите така за 10-15 минути, колкото не знам да се раздвижите. Да, 10-15 минути на ден са много по-добре, отколкото просто да си кажете, аз днеска нямах време да е на фитнес, не мога да тренирам, не мога такова. Винаги можеш. Буквално можеш да направиш дори само 10 сили опори и пак си по-напред, колкото си бил в началото на деня. Тренировка днес се състои от горна част. Пак и тези гаден вятър, не знам дали много ме чуете. Като цяло имаме да правим ръце и може би малко кардио. Главно тренировката ми се състои от лицеви опори. Имаме сега, че покажа упражнения с ластици за бицепс и пак упражнения с ластици за трицепс. Това е главна тренировката. Правите по 10 серии. Горе-долу до отказ. И се напомпвате яко. Първо почваме с разгрявка. Какви зарядка? Давайте, деца. Оп. Нали си тренерка по художествена гимнастика? Няма сега да ви издавам. Сега малко, за да дозагрееш, направя малко скупчите с въженци. Мога и двойно. Ой. Аз не мога такива работи. В принцип е много удобно да си купите просто някакви два ластика. И буквално за това си мога да правиш всяко едно упражнение. Принципно моята тренировка в нас се състои от слагам си от ния ластици, където са където само за тука и правя клекове, напади, всякакви такива неща за крака, за дупе и да, правя малко коремни преси, за такива работи и като цяло това. Важното е, сме 1% по-добри от вчерашното ни аз. Нали така? Да. Каза, че ви покажа как се правя упражнението за трицепс. А, така. И то иска. Не. Така, упражнението за трицепс. Вземате един ластик, намерите някаква хубава основа. Слагате го. И то буквално става като на машината. Как се прави? Дърпаме долу, моето момиче. Тежичко ли? Вика, много е лесно, много. Не, това е много нагоре. Не, нагоре. Просто да можеш да опъва повече ластика. Давай. Дай. Едно. Две. Три. Сила. Чакай да снимем видеото и после ще си играем себе. Обещавам ти. Обещавам ти. Айде. Айде, мазвам ти. Тъгвай ти. Клек обаче без никакви тежести, просто е така, защото нямаме, нали, вкъщи. Защото това е 10-минутна тренировка вкъщи за всеки, без никакви принадлежности, буквално. Това е най-забавната част от тренировката. Така, левел 2 на това упражнение за бицепс. Е, защото понякога е прекалено леко с ластика, в смисъл, все пак е ластик, не е нещо на много голямо напрежение. Слагате го примерно на едната горетка или нещо, просто го се добрявате надолу и колкото повече го поете нагоре, толкова по-тежък става ластика и става по-добре упражнение. Това са упражнения за вкъщи, като нямаш фитнес. Нямаш фитнес, лопата. Лопата. Сега ще ви покажем едно упражнение за гръб.
направим малко копички за 30-ти. Ами, господа, горе-долу това са си тренировките, като стараме примерно 5-6 кръга, доколко се измориш. И да, така сме една идея по-добри от вчера. Вижте сега последното упражнение. Последното упражнение е Чичо Самсунг. Така, ако не знаете даже кой е Чичо Самсунг, гледайте филма в първи сезон на Бати Гоша, сега ще излезе тук. И потегляйте сега към втори сезон. Внимавайте много в този сезон, гледайте го, доста по-интересен от този сезон. Ще видите, Бати Гош става доктор. Да ме види майка ми сега на време, пипиши Бати Гошо, Бати Гошо, нищо няма да стане от тези, аз стана ми доктор. Става от тия, абе, няма да ви спорвам, уникални неща се слушат с този човек просто. И запомнете, трети сезон, месец април, влизаме и ние с Жаклин. Актьори. Айде сега към Бати Гошо. Сега ще върля малко топка. Дами и господа, това е последното упражнение. Това се нарича български дедлифт. С дънковете. Дънковете, да. 300 лева, 500 лева. Ай, сега оправи двора. Да, вие не ма гледайте мене, аз съм да предпочвам от сега. Отейте при Бати Гоша. Не си ще го прикупай. Имай гърко. Йоринци! Йорда? Ама сега е тръгайте хорче. Отка. Седни моето ниче. Дай лапа. Браво, на идете. Диш. Цезар най-великият, а това тук най-вероятно е или индиански вож, или Клеопатра. Защо говоря на брат, аз май почвам да поудявам. О, Клеопатра, искаш ли да станеш моя жена? Аз съм доцент професор Паскилев, професор по криптонауките. Какво се случи? Ами госпожо, бач Жоро го удари тока. Мисля, че има нужда от въздушно дишане. Остава. И аз първо да видя парите тук ли са. Ама няма ли да му дадете... Ти му направи. Аз първо трябва да се уверя, че парите са тук. Ти му направи. Мали... Таня, идвай, парите ги няма. Моля ми се. Парите ги няма, аз не знам какво спраша. А, кой сте ви, бе? Какво се случва, бе? Аз не го познавам, кой сте ви? Госпожо, мисля, че това са симптоми, има посттравматичен стрес. Чел съм до това по книгите. Не е добре положението. Не се приближавайте, господине. Какво се случва? Знаете ли си името? Как се казваш? Да. Аз се казвам Жоро. Жоро, на колко си години? Как на колко? На 18. Боже, мисля, че има посттравматичен стрес. Чел съм го това по книгите. Професор Терзовски каза така. И какво ще правим сега? Как се казваш? Ти как се казваш? А, така на гадже дойде. Ма моля ви се, оставете на нас, младите, какви сте ви?
На колко си години ти, бе? Ми на 18, как на колко? Какво ще правиш сега? Абе, пишеш и... Да го накараме да прави нещо, което е харесало да прави на времето. Знаеш ли какво обичало да прави? А, аз имам една идея. Той много обичаше мачовете на Аржентина. Мале, какво ти прави? 20 години ги чакаше да станат световни. Леоче, това дъщеря ти ли? Толкова се радваше. А, тега накрая стана. Бати, Гошо, това е нашата дъщеря, бе. Е, ти ще говориш. Слушай, ние ме познаваш това. Слушай сега, учити. А, ма вие нещо се подигравате с мене. Виж ти какво, бе. Баща ти обичаше една любима песен. Очевидно. Какъв баща ти? Аз съм на 18 години. Годи, качвай се, бягай. Забъркам. Бързо това да ме пускам. Ти много си ми познат от някъде, ма не мога да се сетя откъде. Аржентина, говори ли ти нещо? Тази китара! Ааа, да! Това е Меси, само че що си шапка не мога да разбера. Аз не съм Меси. О, любимата ми китара. Баща ти, на баща ти имаше любима песен. Това е любимата ми китара. Никога не съм я виждал. Я посвири. Сетих се. Жозефина! Сега ще ти изфира нашата песен. Но ти много си устарял на времето. Това красива беше. Няма нищо. На китарата Весо жабата той ще свири само за вас. Шегувам се, това не е нашата песен. Пускам нашата песен на времето с Жозефина. Ще върна разума. Това е жена ми, Нафталина. Абе, къде са пари ти, бе? Ей, по-добре да не се бях сещал. Стана нещо много страшно. Я кажа сега, къде много, са пари ти? Много, аз не съм виновен. Той е виновен, Пискюлев. Той ме излага. Къде са пари ти, бе? Ами, то такова, то аз... Кой не избяга? Той беше виновен. Не. Слушайте ме сега и двамата. Давам ви един месец да възстановите парите. Ако не, си стягам багажа и ва напускам. Ай, на мен ми писна. Искам да стегнеш и моя багаж и аз ще дойда с тебе. Не, имам по-добра идея. Така, давам ти един месец. Така. Не възстановиш ли парите? Така. Довеждам майка ми. А, не, ще ги възстановим. Майка ще дойде тук при нас, така че прави си сметката. Имаш един месец. Това е. Ама бати Гошо ще измисли нещо. Бати Гошо винаги се оправя. Сетих се, че се обади на Чичо Самсунг. Той до сега не е помагал и пак ще ни помогне. Дай, донеси ми телефона. Самсунг. Я качете тази китара на тавана, аз да не съм на 18 години, ще правя сирена, ще свира с китари. Хайде, бе! Ще да не е лай за минели, бе! Ха! Ще видате кой е бати ви, Гошо!